Малко поиграем. Видях така господа. Не може да падаме. Аз си казах, ма ти не чу. Не ми си кажа. Аз ти кажа. Ти ми кажа, аз ще падна. Ще видиш тук това. Клипа. Ще има. Майко си хтир. Има спалнер. Не ме спойва, ама е черно. Виж какво има. Че ще спава работа. Пак. Какво? Няма го, да се спава. За това верно това. И там падна всеки. Върна се. Трап. Вратата от се отвори. Отворен. Едно. Това ще върши някаква работа, бе. Падо, какво гледаме наука? Може да запаза верно дървото. Виж го, мъртни се от мен. О, точно блокчета, точно блокчета. Аз за ти видя 600. Там страни до мен стаи. Нищо. Тук има сапинги. О, диаманти! Фак! Аз виждам зеленото. Я взимам диамантите. Ела ти земя айроно. Аз ги гледам. Я обирам тук от честовете. Бойно. Не се служи. Виждате, дами и господа, още не сме почнали. Сме развили супер! Така, този час е проверен. Това няма нищо. Майко! Колко Ночи ябълки! Ночи ябълки! много ябълки. Няма нищо. Винаги няма нищо. Две айрон още имам, пържоли готвени. И 2 грас блокчета. Аз нямам. На зомбите играме, бе. Да. Трябва ни храна. И има 20 пържоли готвени. Аз нямам нищо. Ма за храна. Още айрон. Виждаш ми. Ти взимай тия, тук я взимам тия. Помни. Май няма да. Това не се казва бати късмета. Защо не беше пълно с диаманти? Дай, че ще да поправим. Вземам 4 трапа диаманти. Това не те едно на мен. Аз съм шо. Но за сега сме с голд неща. Еди голд. Добре, че Ще. ти бидеш по-бързо от мен. Не бе. Човек на мен не ми стигна нищо. И ти ще плъне. Не ме ще ме стигне. Колко, чек малко, виж, кажи чешки. Няма нищо. Виж колко има там още. Няма нищо. Ти ще спомени да няма нищо. Аз съм проверил някоя врата. Какъв сега къде съм? Не ми стигна. Вече ми стигна. Иди сега ще ми няма. И все пак ще тук да се фукне и да умра. Брат блокчет. Да иди. Не ти да нещо ми търси по-различен. Чакай. Исус. Остана още 4 стака. Кое каза? Вземи. Не мога. Не знам видео. Няма бе. Бъкнатите че. Да, яда.
По-скоро чехме с кожени. Аз нямам кожа. Той тук да писна. Че ви мъртв. Я да колко нещо да не падна с диамантите. Да писна зле. Това е много. Много. Ах, бе, си. Да ми да това. Значи ма някой съм. Ще бигна. Два стака. Това да си направи. Не. Графика. Чакай, аз нямам мишка, ти ми взе половината на работа. Имаш го от работа. Аз съм свързан с той че няма да ни стигне. Трябва да още един. Тики остане кожените панталони. Кажете, че сме с кожени неща за сега. Аз няма с кожа. А ти? Защото имаме много злато. Там се стана това. Аз ще го пътим. Сега това година ще си кажа, че да откачам. Имаш ли дърво? Няма. Има сапник. Вземи ги. Я че Вземи ги. Я че изкубам тук. Да ми носи, бе. Майко. Много малко. Уха, писна да оставим си работа. Просто ще малко скучен стол. Не приемах да правя докато. Тия доста диамантите, ама то нема. Нямам здраве. Нямам. Стигаме да бием. Има и зомби. Уч, съм затворил тук да не издега. Пайко и така. Колко много пайко има. Айрон. Тук боча ям тук. Не бе. Ще например. Айде, излизай! Това не е досадно. Майко, то крипър! Майко! Ще няма никой. Знам, че не е. Майко, то крипър обучи гръмна. Додека бех стигнал. Да изби всичките. Майко, очи ще падна. Джумп! Имаш ли катъчно дървочек? И не скопи. Майко, то крипър ми скара къл. Поне не е отворил всичкото. Какво всичко? Там целият процеп поне не е отворил. Ти имаш всяко се спане, отдолу ти падна. Сигурно. Не се знае. То крипър ми скара къл. Аз посади дървото. Оставям диамант. Два стака на мен и два стака на тебе не забравяй. Ако може да направим толкова стил. Може да направим бикъм. Ти сега пишете, което я сега си може. Ти отгоре всичко е може. Кои отгоре? Отгоре нещата. А пък ти на мене? Това са 4 такова на тебе. А? Да бе! Я съм зъл. Колко време става? 10 минути.
Ось так казав. Тут Казав іди. це не може трі. Виж го е. Тук оставам златото. Яка в моя? Не, твой. Това е моя. Не, има двамата. Аз пак забрах, че снимаме. Майко, чек малко спира да направя. А чакай, аз взех 5, едно ще ги разделим. Не, има много. Аз ще ги разделим. Да видя, падна. Но не падна. Твоя тут есть. И то и твоя нема мешка. Не, две. Малко. Не, аз викам да спираме. Ябълка. Аз викам да спираме. Но ябълка! Вземи такова. Сега ще видите първата нощ ябълка в света. Давай. Ако мога ще най-за Чекай малко. Айде, взимай голда. Чекай малко, бе. Аз ще трябва да се качи хип. Аз там много малко кладно. Виждам. Но ми трябвува голд блокове. Ти ще направиш. Колко? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да. Ай, порта. Ще се напика от нетърпение. Да. О, здравейте. Здравейте, красна. Дизайна за това умно. Да се напика. Не съм открива на това. Интервю направиш? Гледай вие. Остия тука. Остия тука, че думи. Що ми е, вери? Те са много. Дека е? Общите. Да си. Чао.